Здравейте, разговарям с Добрина Янева, която днес записа първите си игрови минути след майчинство и помогна на Марица да се класира към финала на NVLD Max. Доби, какво беше чувството отново да влечеш екипа на Марица и да се върнеш на терена в официален матч? Здравейте! Със сигурност беше доста емоционално за мен, понеже не очаквах общо взето да ми се даде шанс, тъй като отскоро тренирам с момичета, но съм радостна и съм благодарна на щаба, че ми дадох тази възможност да се включа в днешния матч. И да, все така изпитвам щастие и любов, когато съм на корта с момичета. Промени ли ти се отношението след като стана майка? Отношението към волейбола, към тренировъчния процес, към състезателния процес? Аз винаги съм била сериозна, смея да твърда, към тренировъчния процес. Може би просто ми се налага малко по-така бързо се оправям преди тренировка, след тренировка, да мога да ги съчетая с гледането на малката. Нищо, че аз имам страхотна помощ от моето семейство, за което съм изключително благодарна, защото без тях е трудно да се върнеш в залата толкова скоро. Но да, някакси се умявам да се справям с двете неща. За щастие. Кое беше най-трудното от завършването ти към състезателната форма? Определено физическата част е доста трудна след такава голяма пауза. Тук пък искам да благодаря на Ники Касабов за цялата така енергия, която отдели за мен и време. И да, мисля, че това беше най-трудното. Това си е като цяло ключовото към завършването в игра. Дали вече мислиш за финала и какво очакваш да бъде ключово там? След днешния матч, да, вече мислим всички за финала. Ключовото е отново да играем заедно, сплотено, да покажем най-доброто, което можем с най-малко грешки. Общо взето, който прави по-малко грешки, той излиза почти винаги победител. Благодаря и успех ти пожелавам! Благодаря много!